Здравейте хора на YouTube, аз съм Дайван Пеги и ние сме в Castleville. Така, ето, искам да ви покажа какво е станал сървъра от... Снимал съм преди 4 лорда, да видя как се... да ви покажа как се е развил. Ето като тръгнете и има... Само тази седмица, който снима клип, ще получава ранг Warrior, ако има над 100 суба. Ютубър, тук е екипа. Ето има и ларпове, има ларпент, евент, гравел, инфо и шоп и SMS. Така, тук има джъмче, натите, скачате. Ей, тук се навъртате и нати, тук е така. И отидем на ларпент. Чакаме. Аз съм хелпър. И това е ларпенда. Целите е тук драгони и тъй. Следващия ларп е ларп евент. Така. Това е ларп евента. Това мисля, че е джъмп. Да, това е джъмп. Това е джъмп. Тук има и форс, ама се строи. Да, това е форс, ама се строи още. И това е. Другия ларп е ларп гравел. Другия ларп гравел. Ларп гравел. Това е ларп гравел. Трябва да чупите тия блокове и който намери първи чест е печели. Нищо не да ги избрали. Те са ги намерили. Евентица петък, събота, неделя. Само събота, неделя, не знам. Тя ларп е ларп инфо. Ако има много хора и оня когато решат, правите през седмицата евент. Така. Това е ларп инфото. Това е как се праща SMS-и. Това е цените на 2 до 10 лева, т.е. как трябва да ги изпратите. Това е скайповете. Да, това е мод. Търсим човек, който да... Така. Търсим човек. Следващия ларп и мисля, че не. Ларп шопа. Това е ларпшопа, не е готов още, това са армори тук. Това е също не е готово, само пошенките тук е готово, до някъде. Това не е готово. Това е готово, тук може да си купувате и да продавате горе. Това, следващия ларп, последния не е ларп SMS. Може да пратите SMS. И да, това е за ларп SMS. Това е общо взето от сървъра. Дайте лайк на клипа, абонирайте се и чао!